Здравейте, пичо и здравейте и добре дошли. Днес в 13 часа и 37 минути отпразнуваме една седмица от началото на сабатона. Аптайма ни е 99,99%. ,99%, единственото време, в което стримът е спирал, когато не крашна компютъра. Очаквам ви, елате да се включите в това приключение и мачкайте тази питка, защото контента не се секва. Минахме средата на гола и продължаваме стремглаво напред. Днешният ни гол, между другото е да карам тир пиян на симулатора, което ще бъде интересно. Ще си взема бирички, ще цъкам бирички докато карам тира, за да видим дали мога да карам тира. Така че, т.е. доколко бирички мога да карам тира. Така че заповядайте началници на twitch.tv на клана на от рит. Буквално не падаме под 1000 вюера, което е бонкърс. Елате от YouTube и гледайте това невероятно приключение, което правим. Цяла седмица стрим до тука имаме нови лайфота. Чат, я кажете на хората от YouTube да идват бързо, бързо, бързо на стрима. Бързо кажете на хората от YouTube да идват на стрима и да подкрепят този сабатон, за да поставим рекордите и да покажем, че сме най-силната контентеджийска общност в България. Очаквам ви twitch.tv на кона на черта е Телтрит. Часа е точно 13.36. Заедно ще го посрещнем. И 17 секунди, и 18 секунди. Мале, не мога да повярвам, че мина една седмица. Вчера, като се прибрах в къщи, буквално имах чувството, че, че е минал един ден. Че съм си тръгнал, стримвал съм и съм се върнал в къщи. Много странно чувство. Айде, Чичо, колко тук е? Дълбъл блейдс, имам чувството, че за първ път го откри този емоут. Ще си направим традиция. Ще си направим традиция да правим скриншот. Винаги. Всяка неделя. Да отпразнуваме седмиците от стрима. Страхотен празник. И три, две, едно. Честита нова година! Газ яко! Дай да Айде, Пиджен, благодаря ти за 69-я гиф на ЦЪП. Мачка и тази пит, питка. Бол и Слайф е вече част от Държавна сигурност. Идвайте и вие, ютубъджиите. Очаквам ви.